Хайде, Злато! Мама! Хайде, бебетата! Хайде, Злато! Стига! Мама, Злато! Оле, прибили са ме пиленц. Ти не видя. Ей, пиши, мама. Да, мама види, бебек. Къде е моя шльоп? Моя шльопчу, бобчу. Моя шльопчу, бобчу. Моя шльопчу, бобчу. Ей, Злато. Ей, пише. Пиши, мама. Айде, Слънчо. Златен. Моето момче е хубавото. Къде е моето момченце? Айде, мама, снима ви всички. Айде, бебетата. Златни мамини хубави.